У нас полиция предотврати опасно селфи в Кърджали. Четири деца на 13 и 14 са били свалени от 9-етажен блок до училище, където са били качили, за да се снимат. Малко след часовете вчера, три момичета и едно момче от 7-ми клас решават да се качат на близкия блок. Минути по-късно обаче съсед ги вижда, надвесени над парапета и се обажда на телефон 112. Патрулът пристига веднага и открива тинейджерите на покрива. При пристигане на место, те станаха, извикахме ги към средата на блока. В този момент колегата обезопаси ръба от другата страна. Казаха, че за първи път са се качвали тук на този покрив. Нямаме други сигнали, подобни сигнали. Причината за екстремното катерене върху високия блок е желанието за хубава гледка по време на селфи. Пристигането на полицаите обаче не позволява това да се случи. Започнахме едно по едно извеждането през прозорчето, от което бяха влезнали. Малко по-късно вече в детска педагогическа стая децата разбират какво са направили. Съжаляват за случилото се и смятат, че това е много глупава постъпка, след като аз им казах, че има голяма опасност за тяхния живот. До тогава те изобщо не са предположили какво може да се случи и защо се намират в полицията. Децата днес разказали и на съучениците си. Много са се оплашили, наистина. Тя каза, че повече никога не да прави така и че се изплашва абсолютно много. А според специалистите, причината за подобни екстремни постъпки е желанието да бъдеш различен. Те много държат на това да блеснат с постъпката си, да бъдат център на внимание и без да подозират, че представлява опасност за живота им и че родителите им биха се притеснили ужасно, като разберат какво се е случило. За новините на Ново от Кърджали, Димитър Иванов.